Прокуратурата разследва трагичния инцидент на стадион Дуна в Русе. С нощи мълния уби 11-годишна момче, докато играе в футбол, а друго дете бе прието в критично състояние в болница. Оцелялото момче вече диша самостоятелно. Можеше ли да бъде избегната трагедията и обезопасен ли е технически спортният комплекс? Още по темата сега ще разберем от Даниела Димитрова. Здравей, Даниела! Какво още можеш да ни кажеш за оцелялото момче и състоянието му към момента? Започвам с добрата новина. Тя е, че оцелялото 11-годишно момче вече е контактно и не се налага да бъде транспортирано за лечение в Пирогов. След трагедията, разиграва се пред очите на родителите, експерти от строителния надзор в Русе проверяват системата за защита от мълни на стадиона. Прокуратурата е направила два огледа на място, разпитани са свидетели, а по-рано през деня деца от футболния клуб почетоха паметта на своя загинал съотборник, като запалиха свещички и оставиха червени рози на мястото на инцидента. По-късно тази вечер на мълчаливо бдение тук пред стадиона ще се съберат фенове на Дунав, а много от събитията в града са отменени заради трагедията. Вижте още. Толкова силно не съм чувал такъв гръм невероятен и след това започна един убийствен дъжд. Видях две дечица долу на земята и треньорите се опитваха да им правят масаж. Делян Радев първи подава сигнал за инцидента на телефон 112, праща на стадиона и племенницата си, която е лекар. С нейния приятел те дойдоха 5 минути преди линейките, също оказаха се действия. Всички деца бягаха към залата. Аз дигнах кръвно, пих лекарства, не мога да дойда на себе си. Жалко за речицата. Нелеп инцидент, за съжаление, с фатален край за едно от децата. Дай Боже другото да се оправи. Аз ги водя от 3 месеца. Но за тези 3 месеца аз по такъв начин съм свикнал и съм ги обикнал тези деца, че те са като мои, разбирате ли? Въпреки че вече е в съзнание, оцелялото 11-годишно момче все още е в реанимацията и се бори за живота си. Сърдечната дейност е възстановена. По изследванията, които са направени като параклиника, като скенери и консултациите, проведени с всичките специалисти, които са необходими, се касае за една полиорганна увреда. Първата мълния, паднала на стадиона с нощи, се оказва фатална. Тренировката на децата е била към своя край. Мога да уверя, че винаги треньорите, без значение кой от школата, имаме и такива, нали, указания от ръководството. При най-малки индикации, примерно природни явления, не допускаме децата да тренират, даже отлагаме тренировки. С нощи до 12 часа сме били с криминалисти, които се казват, нали, че не могат да проумеят как се е случило. Кметът на Русе Пенчо Милков назначи проверка на концесионера на съоръжението. Стадиона е на концесия от 2018 година. Съоръженията са ново изградени, приемани са от държавна комисия, не от общинска. Според концесионера, спортният комплекс е технически изряден. Има изграден гъмоотвод, включително и осветлението на стадиона. Всичко е заземено и всичко е обезопасено. Във футболния клуб Дунав тренират над 400 деца. Ще им бъде оказана психологическа подкрепа.